Готови ли сте да направим нашата първа тета медитация, за да успокоим енергията, да я уеднаквим и да започнем вече същинската част на нашето обучение? Докато направим тета медитацията, само ще ви припомня старата информация от начинаещи напреднали дълбоки разкопки. Имахме 4 нива на убеждения. Същинско ниво, това, което приемаме за вярно от нашите родители, от нашето семейство, от този живот и информацията, която сме взели, докато сме били бебе в корема на майката. Докато сме бебе в корема на майката, ние не взимаме нейните емоции. Това е много важно да го разберете, защото бебето няма как да вземе емоциите на майката. Неговия мозък още е недоразвит. Само някакви проценти от неговия мозък са развити. И всъщност бебето как се програмира с емоциите на майката? Чрез околоплодните води. Става програмиране на много дълбоко клетъчно ниво. И бебето излиза де-факто не с взети от майката емоции, защото няма как да стане това, а излиза, ражда се с предразположеност към определени емоции. Това е много важно да го знаете, защото слушам глупости, разни видеа напред-назад, как виждаш ли бебето взима емоциите на мама. Нищо не взима, просто се програмира на много дълбоко клетъчно ниво с предразположеност към тези емоции. И когато се роди, в зависимост от неговия път, от неговия урок в живота, може да прояви част от тези емоции и тогава човека идва при нас и казва: Зори, искам да работим върху това, защото не ми харесва. Ние не преживяваме всички емоции негативни на майката. Само определени, които са в синхрон с нашия път, с нашия урок. И затова във втори курс се учим да правим изцеление на бебето в утробата на майката. Обаче кога, забележете, когато вече сме се научили да работим с негативните емоции, когато вече сме се научили до някъде да копаем. Затова утробата не се прави и така под път и над път и изцеление на утробата на майката, дай сега ще го правим онлайн. Не, има по-дълбок замисъл. Когато отидеш да правиш нещо, трябва да знаеш защо го правиш, каква е причината и какъв да бъде резултата. Така, същинско ниво. След това имаме убеждения, които идват от генетично ниво. 7-9 поколения назад. И това е целият опит на нашите предци и ние като тяхна представителна извадка, като победителя сперматозоид, достигнал до единствената неповторима яйцеклетка, ние се явяваме точно опита на нашите предци, положителен или отрицателен. И познайте, той се носи в нашото ДНК. И всеки един от нас има различно ДНК, защото има различен опит от дошъл през предците. И той може да бъде съхраняван в самата структура на ДНК-то, физическата структура, но може да бъде и в енергийното поле, което е около физическата структура и да дава инструкции какво да се случва. Затова някои неща се активират в живота понякога и казваш: това откъде ми дойде, откъде се пръкна това? Просто са дошли необходимите и достатъчни условия, за да се активира нещо във вашето ДНК. След това имаме и историческо ниво. Това са още по-назад, дълбоката генетична памет, за тези, които вярват в минали животи, тези, които не вярват, казваме дълбоката генетична памет и колективното съзнание. И това се съдържа около в ауричното ни поле. И на трето място, на душевно ниво, където са нашите уроци.
начина, по който сме дошли тук, на Земята, да се учим и да се развиваме. Просто ви припомням 4 нива на убеждения. И когато нещо ни пречи, то трябва да бъде обработено на тези 4 нива. И в този курс ще се научим как да разбираме посланията, как да разбираме още по-добре убежденията. И сега готови ли сте за тета медитация? Ще направим нашата класическа тета медитация. Ще отидем нагоре, да се свържем с светлината и след това ще направим заедно с нея и разширяващата медитация. Така че 10:39 е време за тета медитация. И сега затворете очи и се отпуснете на мястото, на което стоите. Ако носите очила, ги свалете, за да може мозъка да бъде спокоен. Аз ще стана да затворя вратата, защото кучето не спира да лае. Така. И дайте много ясно намерение да успокоим нашия мозък. Поемете си дълбоко въздух, усетете мястото, на което стоите. И си поемете още един път въздух. И си представете как от центъра на майката Земя нагоре към вас се издига нейната енергия. Минава през стъпалата, изкачва се нагоре по тялото и излиза през върха на главата под формата на красива сфера. Забележете цвета и големината на тази сфера. Представете си как влизате в нея и тръгвате нагоре на пътешествие отвъд Вселената. Преминавате през белите светлини, тъмните полета, преминавате през огромната ярка светлина. Продължавате нагоре по добре познатия път. Преминавате през субстанцията, подобна на желе, в която се намират законите. И продължавате още по-нагоре. Преминавате през розовата мъгла, която символизира законът за милосърдието. Насищате се с тази енергия и продължавате още по-нагоре, към прозореца, от който блика светлина. Преминавате през този прозорец и се сливате със светлината. Около вас има само светлина. И се издигате още по-нагоре в светлината. И още по-нагоре в светлината. И още по-нагоре в светлината. И проверете, дали още по-нагоре няма да намерите още по-ярка светлина. Това символизира разширението на вашето съзнание. И почувствайте, усетете или просто знаете какво е чувството в светлината. И сега свалете това чувство вътре в сърцето си. Светлината нека да слезе вътре в сърцето ви. И си представете как имате възможността да излъчвате тази светлина навън. И едновременно с това, докато я излъчвате, можете да се разтваряте и разширявате. И започнете да излъчвате тази светлина навън, към стаята, към сградата. Едновременно с това усетете как вие и стола ставате едно.
границата между вас и стола се размива. Вие излъчвате светлина и едновременно се разтваряте все повече и повече. И ставате едно с стаята, сградата, града, държавата. И продължавате да излъчвате светлина и да се разтваряте. Ставате едно с растения, животни, вода, суша, континенти. Ставате едно с всички хора на земята. Ставате едно с майката земя. Вие сте едно с нея и тя е едно с вас. И продължавате да се разтваряте, да се разширявате, да излъчвате тази светлина. Ставате едно с белите светлини, с тъмните полета, с огромната ярка светлина, с субстанцията подобна на желе, с розовата мъгла. И отново сте светлина. И в този момент забелязвате, че откъдето и да погледнете, вие сте светлина. Дали ще отивате нагоре да се свържете с нея, или ще се разтваряте, винаги стигаме до светлината. И просто кажете на ум: Създателю, благодаря за моя живот. Благодаря, благодаря, благодаря. И може да благодарите за няколко неща във вашия живот. И нека да започнем нашето обучение днес с енергията на благодарност. Можете да разтъркате краката в земята, в пода, да се усмихнете и тогава да отворите очи. Хареса ли ви? Да, отпуснахме се, ето и бебенце си имаме на курса. В момента върви курс Ти и Създателя. И бебенцето ни беше на предния курс Ти и Създателя. Стефани, нашата асистентка днес, беше бременна с нашето бебенце на предния курс Ти и Създателя. И ето днес те са отново тук. Така, благодаря на всички, които правиха медитация днес с нас. Ние продължаваме да учим как се работи с убежденията в Тета Хилинг за много напреднали професионално практикуващи.